Какво става, хора? Днес тук пред мен виждате две неща. Едно нещо. Две мишки, с което ще използвам ето тази. Ето ви ще огледате я. Ето тук марката. Не знам колко ще се види, но ето. Кабела е доста дълъг. Скрола също е добре. Нека да се затруднява, нито е дебел. До ето какво беше миналата ми мишка. Стана на тук. Не се вижда много добре. Се беше измърсила и тук отгоре на бутоните също е измърсена тук бутоните. Освен това десния бутон не иска да се натиска. Да знаете, че може от сега нататък да използвам тази мишка, защото тук малко различно направя. Ще тук отстрани, тук отгоре виждате копчета, с които може да си избирате в кое приложение да отидете. Тук отстрани, както виждате, тук има едно копче, с което като го натиснете и отивате в My Computer. И аз бях Валю Игнатов. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, дайте лайк.